Aman ve Muhammed be. Kosta Prutti be. Poate te-am prea multă gumă, îi dau elecă, pulecă în două. Pulecă, opașcă-ta. Digă-i, Malco. Var ne umet nici văz mea. E, pomagă-i, bă, dete, za codul ide. Pulecă, drăși de-ne, se obărne să-mi. Давай, давай, давай. Давай, вкарвай го в ряк. Не, ама срочно спрятам. Чакай малко. Да, чуло. Хвати се едните, Олеко, и давай долу. Той ми ма. Давай долу. Пушка в ряката, няма срочно. Стъпвай там. Давай. Предницата чака малко. Ай, чакай, ще пометиш, нали?
Светили? Давай, будь на стороне. Проблемен. Я пустил, я сам мито. Мито. Засели го по-уво. Но туда още повече газ. Че ма смачкаш вещу? Надолу.